празникът свърши, затваряме портите. Ах, Елза, не, не, чакай! Дай ми ръкавицата! Елза, моля те, не мога да живея повече така! Тогава си върви. Какво съм ти направила? Достатъчно, Ана. Не, защо? Защо ме отблъскваш така? Защо отблъскваш целия свят? От какво толкова те е страх? Казах, достатъчно! Вещица! Знаех си, че тук става нещо съмнително.